доктор Велислав Георгиев, лекар-диетолог. През последните 30 години се занимавам с кондиционен спорт, спортна медицина и йога. Разработих тренировка за отслабване, която съчетава йога практика и аеробна тренировка. Йога фит е подходяща както за хора с затлъстяване и наднормено тегло, така и за всеки, който иска да намали процента мазнини в тялото си, да увеличи мускулната маса и да изгражда качество и издръжливост. Тренировката е час и 30 минути, 45 минути йога, 45 минути фитнес, като втора част се състои в залата за кардио упражнения. Всеки участник определяме с каква пулсова честота да тренира, така че тренировката да е максимално комфортна, но същевременно и ефективна. Елай, опитай! Предимствата на йога фит са, че се правят асани в определена последователност, така че жизнената енергия да протича правилно. Работим с вниманието, като го насочваме в определени точки на тялото. Тези точки са проекция на енергийните центрове, чакрите. Освен йога асани, правим и дихателна практика.